Писват ми от тези филми с магии. Писва ми Булат. Братко, направо ми писва, братко. Но Почва искам да ми направо писва. на един лист да ги запиша и да ги И аз също. Eltidas. Mas Maldidas sem calhas. Elduras. Inferes sem tuda. Tendas. Нека сега да настъпим изменението му. Ще взема този. Той ще е хибридът. Той е вампир. Смачуida Hunters, Sentadas, and Fudas and Tuda, Sentida Senta, and Dadas and Tua, and Fadas, Sentida Alta, and Suna. Момento. Са хибриди. По-скоро единде. Може ли да щракнеш по-бързо? Може ли да стане? Моля ви, не спите на кукля. Тази госпожа, тя е готова да даде кръв. Пий! Пий! Браво! А сега ще ми извините, защото просто ще стане едно нещо. И на него също. А ти още по-зле. В момента се трансформират.